Здравейте, аз съм Светослав Митев. Това е Vox News, новинарския блок на Радио Vox. Днес имаме много поводи за радост, но не съвсем истинска. Ще започнем с една новина на radiovox.bg, която гласи Бойко Борисов премиер от приказките. Нека да цитираме кратка извадка от думите на министър-председателя по време на бизнес закуската на Американската търговска камера, за която ни информираха от novini.bg. И тези думи са по-розови от фламинго, отдавено в каца с малеби и бабино кремче. Да започнем с думите на премиера. Финансовата стабилност е нещо, което се оценява след време. Преди два месеца ние намалихме външния дълг на България. В първата двойка на Европа сме. Не знам с кого сме двойка, не както и да е. Поколенията след нас имат 25% външен дълг. Брутният вътрешен продукт расте и то трайно. Аз се радвам, когато се откриват заводи, производства. Къде са ги загубили, че ги откриват? Няма значение. Това е полезно за България. В сферата на земеделието и на IT сектора нещата се развиват изключително добре. Безработицата в момента е на най-низките си нива. В момента тя е под 5%, а населението е под 4%. Няма значение. И сега дори трудно намираме работници. Тоест има работа. Уважаеми слушатели на Радио Вокс, ме никой не иска да бачка. Защо така? 22 години България във валутен борд. И това е повод за гордост, ускатена икономика, както и да е. Ние се научихме да живеем в него. 2 лева е равно на 1 евро, според премиера. 10% е плоския данък в България, има най-добрите условия за правене на бизнес. Това са заключенията на премиера пред Американската търговска камера. На всички слушатели на Радио Вокс и на всички граждани на републиката, която обитаваме, от името на премиера, нашата медия желая все по-траен и неспираем просперитет. Защото, когато премиера твърди, че сме цъфнали, единственият ни дълг като хора и граждани е да вържем. Цъфналите вързали. Министър-председателя е нашата розова опора в едно розово бъдеще и ярко цикламено настояще, наситамо. Което е толкова прекрасно, че някои наши стотици сънародници напуска страната. Е така, защото им се гади от толкова хубаво. Не от друго. Те не обичат да има хубаво, те иска да има гадно, но премиера им пречи, той прави всичко да е прекрасно. Много хубаво не е на хубаво. Но пък според бившия бодигард на Тодор Живков, очевидно, хората искат да има. Затова и той им казва, че не само има, но от всичко и от скъпото, което е прекрасно, а да се дават оставки е некултурно. Слава, вечна слава на прогреса и разбира се, слава на евакуацията и на международното положение. Радио Вокс, вашия глас без цензура, Вокс Нюс, новинарският ни блок. Следваща новина отново е от уебсайта на radiovox.bg. Тук се ползваме от наши собствени мощности. Ние не се срамуваме от това. Самолет на Русия с 14 военни се изгуби в Сирия. Руски самолет Ил-20 с 14 военнослужащи изчезна на Средиземно море в хода на нападение на изтребители F-16 на израелските военновъздушни сили срещу обекти в сирийската провинция Латакия. Това научаваме от уебсайта на Вести.бг и го препечатваме с радост и с благодарение на нашите колеги. Съдбата на руските военни е неизвестна. На 17 септември около 23 часа московско време, всяко време е московско, откакто има Москва, така. При връщане в авиобазата Хмеим, не мога да произнеса името на тази база, тя е много голяма за мен. На Средиземно море, на 35 км от крайбрежието на Сирия, изчезна връзката с екипажа на руски самолет Ил-20. Това заяви представител на Министерството. Току-що представителя на Министерството ми написа, че самолета всъщност не е изгубен, просто е каснал на неизвестно място. Така, това е последната информация. Искам да ви кажа, военният конфликт в Сирия продължава да дарява нови и нови поводи за добър бизнес, какъвто е всяка война по света след изобретяването на динамити и бронираните бойни машини от тогава насам. Очевидно, парите от кървавите стълкновения с въображаеми и реални представители на Ал-Кайда, както и други доходоносни бунтовници, не спира да текат в правилните банкови сметки. Какво е? Какво е един военен руски самолет в перспективата на още 300 тона артилерийски стоки от първа необходимост в района, които се пласират така добре, Да се надяваме, че изгубеният руски военен самолет не е последния, който останал на руснаците в техните хангари, защото тогава наистина е срамота. Радио Вокс, вашия глас без цензура с нашия новинарски блок. Вокс Нюс продължава с една информация от не вече не толкова братски, но все по-голем и все по-успешен Китай. BMW срещу апартамент в Китай. Това гласи новината от уебсайта radiovox.bg, нашия роден уебсайт. Четете го, там има интересни неща. Китайска строителна компания в Шанхай се опита да обедини двата бизнеса, предлагайки безплатно BMW на всеки, който си купи триспален апартамент или къща от тях. Това звучи като много добра сделка, но вероятно потенциалните клиенти си променят мнението, като разберат, че средна цена на имот е... Тук малко трудничко за преглъщане. $621,000. В Китай това е доста пара. Това е горна пара. Това е без китайското ДДС. КДДС. Силата на китайски комунизъм е много силна. Крайната точка на развитие на развитата китайска икономика от китайски тип. Винаги се е стремяла към комплексно обслужване на китайския клиент. Но, дето се вика, ако си вземеш кола, този
Къде да паркираш, ако не ти дадат с нея едно апартаментче с гараж? По същия начин, когато в България изтеглиш кредит заедно с него, ти дават изгодни оферти за съответните погребални агенции, като условието е част от кредита, предварително, задължително, да бъде усвоен за бъдещето печално събитие. Във всеки случай китайският президент Си Цзинпин, 627, Си Цзинпин е одобрил подаръка към BMW-то, като тенденцията е новозакупените автомобили да водят и до допълнителен бонус, така? Безплатна обиколка на площада Тянанмън с мемориално китайско танкче, още не измито. И сега една информация от вебсайта днес.bg е изобретението, което ще спаси планетата ни от буклука. Едно любопитно заглавие, 23-годишен младеж създаде система за почистване на океана. Представете си, значи океана е малко мръсен, трябва да почиствате, а не само София в конкретен ден или родния си град в конкретен ден. Океана е мръсен, той е голем, трябва да се мете. Да видим. Боян Слат е обикновено 23-годишно момче от Холандия, което страда от морска болест. Човек би си помислил, че младежът ще стои далеч от океана, но вместо това той прекара по-голямата част от времето си, мислейки си за водата. Как мога да мислиш за вода? Аз винаги съм мислял за други спиртни напитки. Водата не е такава. И по-специално за тоновете пластмаса, които човечеството изсипва в нея. Така уж обикновеното момче се превръща в първия човек, създал помпа. Той помпа, която да почисти отпадъците от световния океан. Според статистиките към този момент годишно във водите се изхвърлят 8 тона пластмаса и две турбички. Към момента в световните води има 5 големи океански сметища. Този, който се намира между Калифорния и Хавай, е с големината на американския щат Тексас. Това наистина е проблем. Това си е доста буклук. Според данните, всяка минута един голям камион с пластмаса се изхвърля в океаните на Земята. Ако погледнем нещата в перспектива, то бъдещето на планетата и съществуването на човечеството не изглеждат никак добре. Така ще от потопа. Прогнозите сочат, че до 2020 година количеството пластмаса във водите ще се увеличи десетократно, а до 2050 година тя ще надвишава броя на морските видове. Ауеле, пластмасови риби ще заплуват между пластмасовите бокуци. Именно тревожните цифри раждат идеята за революционното изобретение на Боян, пишето в списание Time. Система 001, следва 007, тя е секретна, е резултат от 5 годишна усилена работа. Предстои системата да бъде пусната тази събота, а ако нещата вървят по план, то пластмасата ще бъде намалена наполовина до края на 2025 година, да даде Господ, нали, да сме живи и здрави. Това е Радио Вокс, вашия глас без цензура, който сега ще ви съобщи, че своя новинарски блог Vox News, една тревожна вест. Саудитска принцеса, казват ни от directnews.bg, саудитска принцеса твърди, че се откраднали бижута за $900,000 от хотелска стая. Защо ги сваляш изобщо, бе, момиче, бе? Може ли толкова скъпо бижути да оставиш? Както и да е, няма да дуднем предварително, да разберем за какво точно става дума. Саудитска принцеса заяви, че от апартаменти... А, ето и саудитската принцеса се оплаква. Това е добре. Саудитска принцеса заяви, че от апартаменти в хотел Риз в Париж са откраднати бижута. Чакайте сега да видим точно какви са бижутата, защото това е важно. Ние не можем да ви лишаваме от информация. Какви бижутата са това? Може би пръстенчета да ви? Не. $930,000 е стоеността на бижутата, предаде Reuters. Жената, чието име не се съобщава, казала, че бижутата са били подарък, че са били откраднати в петък след обед. Не е имало признаци за злом в стаята, заяви полицейски източник. Сега, не толкова скъпи бижута, след като са толкова, те може сами да са си тръгнали. Малки краченца, така на огърличката, тъхата към вратата и айде към Саудитска Арабия. На бижутата може да им е станало мъчно за родината, тези. Ако информацията бъде потвърдена обаче, това ще бъде втори обир от луксозния хотел тази година. През януари мъже с брадви нахуха в лаето и започнаха да цепят брястове, не? И откраднаха бижута за $1,000,000 от витрините. С брази цепят витрините и краднат. Трима от петимата крадци бяха заловени, а всички бижута бяха намерени. Другите двама от петимата крадци просто са си сменили пола и затова са незаловими. Да видим се с какво можем да продължим нашия новинарски блок. Сега най-голямото такси в света. Научавам от Факти.bg кое е това. Рудник в Австрия организира екскурзии с кариерата с най-голямото такси в света. Туристите са возени на 55-тонен самосвал. Наупак, 85. Това е сериозна машина. Не се заблуждавайте. Минималната цена за възрастен пътник е €17. Самосвала, Значи, когато самосвала е такси, всичко е наред. Самосвалите развеждат посетителите не само по серпантините на кариерата, а и с шахтите, където могат да видят целият процес на рудодобив. Как се копа руда. Атракцията на обиколката е наблюдение на взривни работи. Тоест, карате се нещо с таксито, от време на време гръмне нещо така и вие нека си сте вдъхновени да си платите на таксиметровия шофьор на самосвала.
Хубаво е да не се плаща предварително, като цяло. Насърчаваме ви. Обичате таксиметровите шофьори, дори които карат самосвали. Следващата новина идва от уебсайта aktualno.com. Тя е престъпна новина. В Испания заловиха половин тон кокаин и задържаха 5 души. 5 души. Така. Испанската национална полиция ликвидира престъпна група в рамките на операция срещу незаконния трафик на наркотици, съобщиха органите на реда. Според информацията, групата е с седалище, те имат седалища, в провинция Малага, автономна област Андалусия. Полицията успява да задържи 5 души. Петимата от Ремс. Граждани на Холандия и Испания. По време на операцията са иззети 555, значи петима души с 555. Има ли някакъв нумерологичен смисъл в това, не знам. Килограма кокаин и други наркотици, суплементарни, ти вече за разкош. Конфискувани са превозни средства, наличните пари на задържаните също са иззети. Вече няма с кого да си купат и една дъвка, разбираш ли, заради този проклет, нали, относително нереден кокаин. Както информира по-рано Министерството на вътрешните работи на Испания, през миналата година полицейските органи на страната са заловили 477 тона наркотични вещества. Показател, който е рекордно висок. Слава, слава на испанската полиция. И срам, срам за наркодиларите там. Това е Vox News. Новинарския блок на Радио Vox, вашия глас, без цензура. Списанието, но по-скоро и уебсайта, cosmopolitan.bg, ни информира за следното нещо. 5 признака, че той те контролира незабелязано. Какво ли е това? Свикнали сме да мислим за мъжа като за защитник, дори да можем да се защитим сами. Но къде е границата? Къде минава този Рубикон между грижите и опитите да контролира всяка твоя крачка? Срещаш мъж, който се държи като рицар и това те пленява. Чувстваш се красива, желана, може би не толкова дебела, достойна за вниманието и любовта му, но идва момент, в който започваш да забелязваш пукнатините в бляскавите му успехи, така, може би е припръднал, и си задаваш въпроса, той иска да ме защити или се опитва да ме контролира, да контролира всичко. Трябва да се внимава. Как да разберем сега това? Първи признак, че може би те контролват. Директно ти заявява, че той командва парада. Също се въобразява, че е на някаква манифестация, човек може да е малко лъв, но на пръв поглед това може да ти направи добро впечатление. Той е маш, силен, уверен в себе си. И аз съм маш. Или ще стане, както аз казвам, или няма да го бъде. Това те принуждава да мислиш, че ако дори веднъж решиш да устояваш позицията си, ще се наложи да изтърпяваш наказание. Някой ще не обича да ги наказват. Аз го и не знам. Дали ще е с мълчаливо игнориране или с нещо друго, за теб ще се превърне в истинска мъка. Особено имайки предвид, че ти по-скоро няма и да разбереш, че той е направил точно това с теб. Милото момиченце, не дай да се притесняваш. Втори признак, че те контролират. Държи се така, все едно знае всичко. Контролиращия мъж е всезнаещ. И ти си длъжен да признаеш този факт. Ти знаеш всичко, мажо мой. Изобщо не е важно какво мислиш за една или друга тема, било то политика, изкуство, отношение или семейство. Той категорично ще се настоява за своето, така. Карайки те да се чувстваш виновна за това, че си на различно мнение. Виновна си, разбира се. Как ще мислиш различно от мене? Защо мислиш ти? Защо не си изготвила? Защо си изготвила? Както и да е. Ще се вбеси, че не си съгласна с него, ще стане ироничен. За него е важно да стигнеш до прозрението. Той разбира по-добре от теб и от всичките ви познати. Така е. Мъжът трябва винаги да тропне с ръка на масата, но по-хубаво е да тропне с други анатомични органи, които се харесват на жените. И сега, не искам да ви притесняваме, уважаеми слушатели на Радио Vox, но ще завършим новинарския блок на Радио Vox, Vox News, без всякаква цензура и по отношение на апокалипсиса, който предстои. Не се плашете, не дейте да бягате от къщи, но уебсайта naukaofnews.bg ни казва, гравитационни вълни изригват в небесата над Антарктида. При 7 години група изследователи откриха нещо странно в небето на Антарктида. Полека. Още малко. В атмосферата над полярния континент се разпространяват огромни загадъчни вълни. Питат ги, какви сте вие такива вълни? А те загадъчно мълчат. Нали? Не. Тези така наречени инерционно-гравитационни вълни са колебания на въздуха, образувани от силата на земната гравитация и въртенето на нашата планета. Тези гравитационни вълни не бива да се бърка с гравитационните вълни в космоса, които следват от теорията на относителността на Айнщайн и нямат нищо общо с въздушните движения в атмосферата. Тези вълни не са необичайни и се срещат често в различни части на земната атмосфера и обикновено изчезват в течение на часове. Значи да минат час-два и вече ги няма, нали? Ние не се притесняваме тогава. Но вълните над Антарктида са изненадващо упорити. Те се появяваха във всяко наблюдение на изследователите, откакто са открити за първи път преди години от екип на университета на Колорадо Болдър, ръководен от Син Цао Чу,
който е китаец, от австралийски происход, няма значение. Тези устойчиви гравитационни вълни, persistent gravity waves, огромни вълни, които преминават през горната атмосфера на 3 до 10 часови периоди, са описани на статия от 2016 година, още се случва това, аз и мълчат, нали, чак сега научаваме, публикувана в Journal of Geophysical Research, Space Physics, от Чу. Това е учената Чу. Чу, Син Цао Чу. Чу, какво е чу, няма значение. Така, оказва се, че това не е китайц, че е китайка. Ми можеш ли да ме разбереш от имената сега? Няма значение. Сега, че с комбинирана наблюдения, теория и модели, същия екип предлага две правдоподобни обяснения за възможните източници на тези вълни, публикувани на 25 юли в списание Journal of Geophysical Research Atmosphere. Сега, една от възможностите е тези гигантски устойчиви вълни, простиращи се на хиляди километри в мезосферата, която е некъде около стратосферата, но вече не вече се мести, нали? Всъщност те проистичат от по-малки вълни в по-долния атмосферен слой, известен като стратосферата. А, ето стратосферата се намеси, значи си спомням. Вижте, няма какво повече да нахуваме в научните изследвания на това бедствие, което ни предстои. Ще се мре, ще се мре. Но преди това, ние желаем от Радио Вокс, вашия глас без цензура, една прекрасна седмица, която да продължи не само както вчера, но както днес и така някъде към петък, когато мисля, че е време да поседнем и така да поотпуснем желязото. Бъдете щастливи, имайте късмет, обичаме ви, слушайте Радио Вокс с програма от студиото, а също така и винаги. Аз съм Светослав Митев, това беше Vox News.